Здравейте на 17 октомври с Култура БГ. Днес ще започнем предаването съвсем логично с спомен за Николай Волев и ужасната новина, която ни сполетява в понеделник. За него ще си говорим с професор Божидар Манов и Рашко Младенов, на които казвам добре дошли. После ще разкажем за Европа в България, изложба в Софийската градска художествена галерия, която проследява отраженията на европейските течения върху българското следосвобожденско изкуство. При нас ще бъде кураторът на изложбата Любен Домозецки. И още една изложба – Възкресение на Валентин Бакарджиев, който създава мозаични творби от счупени парчета от ръчно изработена керамика. Изключително интересен проект. И накрая, няма край днешното предаване, ще представим филмът «Заведи ме вкъщи», който е част от фестивала Сине Либера. Ще се срещнем с режисьора на филма Мартин Геновски и сценариста Михаил Вешим. Ще се включим и от Варна за премиерата на постановката «Свобода в Арденската гора». А пък от София ще ви покажем изложбата на Калин Серапионов в Националната галерия Двореца. Най-вероятно няма да ни стигне времето за нищо, но разбира се, започваме с Николай Волев. То, в този момент, каквото и да каже човек, се чувства неловко. Признавам си, че за мен така. Това е нещо нелепо, нещо неочаквано. Не като, че очакваме. Всички знаем на къде сме тръгнали и как ще свършим, но все пак това, професор Манов, е така една стряскаща новина. То беше ужасяващ ден. Наистина, по някакъв начин. Разбира се, че подобна вест е стресираща и както и да я погледнем извън логиката, но уви, това се случва. И може би изречението, което бих добавил, че той обаче остави следа в българското кино, както с някои от най-добрите си документални филми от 80-те години. Дом номер 8. За тях трябва да се говори при повод да бъдат гледани отново. И с поне 4 от игралните си филми, които наистина го защитават като режисьор с качества. Това е вън от съмнение, още повече, че в онези документални филми, като Грънци, 84-та година, и особено Дом номер 8, 86-та година, из живота на олигофрените, те прозвучаха като алармен сигнал, че не всичко е наред в тази държава, където живеехме тогава. Имаше интересен почерк на режисьорската камера в документалното повествование. В Грънци, една толкова традиционна българска професия, грънчарството в бусинската керамика, световно известна, фактически се постави въпрос за духовността в всекидневното битие. И двама гранчари, единия прави изключителни паници, стомни, делви, гарнета, другия прави конфекция на поточна линия. И тук се сблъскват фактически двете възможни позиции, когато трябва да реализираш себе си или да направиш нещо, което остава отвъд бита. И вече Дом номер 8, който беше пръста в раната. За тези деца, които сега наричаме с терминологията деца с увреждания и с специални образователни потребности, удобна формулировка, тогава просто се назоваваха олигофрени. И срещу това беше филма на Николай. Че в едно такова сиропиталище, общежитие за такива деца, номер 8, Горна баня, фактически патоса на всекидневната пропаганда се сблъсква с истинския втори план, където е същинската духовност и проблематика на всекидневието. Ще прехвърля към игралното кино, но ще позволя да намеря и Рашко в разговора. Защото Рашко или господин Младенов, не знам на вие ли си говорим, на ти все тая. Николай Волев беше режисьор, при когото в българско някой от актьорите на неговото златно време наистина направиха най-добрите си роли. Аз смятам и вашата роля в Маргарита и Маргарита за впечатляваща, изключително необичайна. Вие там сте в едно съвсем друго амплуа. Човек не може да си представи въобще. Той самия филм беше много стряскащ за времето си. Но наистина неговата способност да изважда актьора на една много, много, много по-голяма позиция. То така и с да обичаш на инат и сега да не изброявам всичките неща. Аз това, което мога да кажа е, че
Тогава се снимаха много филми, всички знаем. Аз получих това предложение за Маргарит и Маргарита в един дълъг период, в който бях далеч от киното. Да. И никога не съм се явявал на... Тогава казваха проби, да, на кастингите, които сега се правят. И ми се обади един ден неговата асистентка Лили Станишева и каза, искаш ли да изиграеш една хубава роля при Николай Волев? Което веднага е така... как да не иска човек? И... от цялостната работа, това, което, което те кара да присъстваш с цялата си енергия и възможности при Николай Волев, там имаше такъв момент. Той беше избрал за централната героиня Рини Жан-Бонас, която буквално взе от ученическата скамейка. Около нея другите бяха все опитни артисти. Христо Шопов, Васил Михайлов. Така, усилията му бяха съсредоточени към Ирини. Докато с другите бяха проведени едни разговори, които точно определяха какво трябва да вършиш от тук нататък. И той почти ни остави да вървим. И това до голяма степен повишава чувството ти за отговорност. Ние с Ирини трябваше да ходим месец и половина ансамбъл Филип Кутев, за да се учим, защото такава историята там, да, и на героинята, и на моя герой. И той умееше ясно и точно да формулира намерението си. Сега сещам и за нещо друго. Доколкото знам, може би професора знае това и ще го потвърди, когато той е предавал сценария си, това е бил вариант на негов сценарий, който е бил далече по-мек от това, което ние работихме после. Това е съзнателен ход, за да мине през цензурата. Ние не знаехме това. Ние го научихме. Аз даже не си спомням дали получих цял екземпляр от сценария или ни се даваха на всеки сцените, които той има да играе. Но вие си спомняте, филма беше просто убийствен за времето си. Да, да, абсолютно шоково. Макар че излезе в навечерието на промените. И така, т.е. Точно и ясно той знаеше какво върши и си вървеше по това упоритост и не мърдаше от това, което си беше наумил да върши. Професор, да, иска да каже нещо. Да, да. Когато актьор говори за актьор, аз като че ли няма какво да казвам, но ще кажа. Той не само умееше да работи с актьори, той няколко актьори ги извади в преден план. Е, да. Дебюта му Двойникът и след това Господин за един ден, Тодор Колев, изгради едни от най-добрите си екранни роли. Отделно от това, че вече беше Топузов, Човекоятката в театъра и така нататък. Но след това Рашко каза за Ирини Жан-Бонас си, за Христо Шопов в този филм Маргарита и Маргарита, но да не пропускаме Вълко Кънев в Да обичаш на инат. Е, това е, може би, една от най-впечатляващите роли въобще в българското кино. Изключителна роля на Вълко. Еми, на Леда Тасева също. Да. А и филмът така добре построен в психологическия конфликт между бащата и детето, от което бащата пречупва житейския си възглед. Великолепна роля на Вълко и Николай. И ще си позволя да добавя още едно изречение. Да не забравяме, че тази интуиция към актьора не е само режисьорска характеристика. Самия Николай беше добър актьор. Аз си позволявам да припомня, че първата му работа тук в телевизията, Некоронованият, една телевизионна новела за големия френски поет Франсуа Вион от 15 век, той направи впечатляващ телевизионен филм, който му отвори вратата към бъдещи покани и продукции. Така че този филм за Франсуа Вион, в който той пое и риска в стиховете на Вион да влезе самия той като актьор. И оттам се пролича, че той е добър актьор.
И последваха покани в други филми, между които искам да спомена телевизионния сериал «Сълцето» на режисьора Иван Терезиев по сценарий на Константин Павлов. Той имаше една от главните роли – Асо. Едно младо, сладичко момче. Сериала беше с, както се казва, ефемизма с трудна съдба. Беше спрян, беше забранен, показа се за много време. Но той там показа актьорските си качества, безспорни. И последваха покани. Имаше и прилив на нежност и други роли на екрана. Но очевидно режисьорската потребност да бъдеш силната ръка във филма го заведе до следващите добри филми, за които стана дума. Така че Николай не случайно умееше да открие актьора в бъдещия изпълнител и също време да го насочва деликатно, без излишна намеса, но към правилния път на образа. Това, което каза Рашко. Остави ни да правим каквото искаме, то е привидно. Той контролира процеса, разбира се, и знае къде се намеси или в следващ дубел да коригира нещо, ако не е наред. Но това умение да се работи с актьора е част от режисьорския талант, но в случай и част от неговата собствена актьорска дарба. Това е много интересна гледна точка. Да, ясен, точен, да. Категоричен в това, което върви, това, което предстои. В този смисъл казвам, че той ни оставяше, защото на нас ни беше ясно посоката. Иска, беше ни ясно какво иска. Подготвен, да. Подготвен, безкомпромисен, винаги, точен. Аз изпомням и когато той започна да прави, преди да почне да прави последния си филм, той ми извика и ми разказа за какво става дума и за какво ме има предвид евентуално като участие. И така, разговорът беше дълъг, разказа ми историята, всичко. Мина известно време и той ми се обади и така категорично каза: малко си ми старичък вече за тази роля, защото беше много важно актрисата, която той не беше се спрял на актрисата, и вече когато в случая беше избрал вече Аня Пенчева и Диан Донков, който и изигра тази роля. И това, когато ти се казва така чистосърдечно, нито точно, нито може да те засегне, нито нищо. Това е, караш те да му имаш вяра в това, което върши. Да, прехвърлям. Вие сте играли в едно телевизионно... Това да, е преди, да. Може би, 40 години. Мисля, че 76. Даже ами не, вчера го проверявах кога да, е, да, там някъде. Точно Франсуа Вион е 76. Не, това беше някакъв поетичен рецитал някакъв, да. Който да. За толкова... Ние не можахме години... да го намерихме в архива, търсихме го много, за да го пуснем. Да, но... с Бела Цонева, двамата. Но да. Това некоронованият Франсуа Вион може да се намери, надявам се. Да, си фондовете да, и си заслужава да се види. Колко неща са изгубени, професор, ако знаете, но... Да. Но наистина ние трябва да говорим. Сега ще кажем и, че той посегна и на козия рок. А казвам посегна, защото изисква се известно, така дързост известна, за да направиш ремейк на един от най-важните български филми. Като аз по повод на една покана от списание Кино, трябваше да направя един текст, свързан с проекта Кино и литература. И аз избрах темата Двата кози рога на Хайтов. Не случайно казвам на Хайтов. Защото след безспорния изключителен шедьовър на Методи Андонов, този втори Кози рок беше, така да се каже, предпоставено сравнен с онзи шедьовър. Да, да. Неизбежно. Риск, да. И тук искам да отбележа обаче нещо важно. Промените сюжетни, съдържателни, че там пастират не е просто християнин, а е мюсюлманин. Такива детайли в 94-та година имаха значение, но всичко това е направено с съгласието и съучастието на Николай Хайтов. Разбира се. Николай Волев не си е позволил такива своеволия в сюжета или в разработката или в персонажите, защото до него е Хайтов, а Даша му Хайтов, за да направя този общ филм. Всеки има звездни мигове в професията си. Не всеки ден, но някои имат безспорни звездни мигове, да, някои. И разбира се, естествени спадове, не може да си винаги нагорно до. В този смисъл, последните филми на Николай не бяха най-доброто. Така е, разбира се, ние. Но обстоятелствата толкова много променят и човека,
и субекта, и таланта, и контекста, в който той работи. Ами да, времето не даде въобще генерално добри много времето филмови примери, за съжаление. Времето променя много неща и като че ли остава една отговорност, която ми се струва, че Николай искаше да засегне съвсем конкретно и директно в мемуарната си книга. Да. Преди 6 години и 18-та година издаде мемуарната си книга, автобиографичен разказ, под провокативното заглавие «Девствената проститутка». Да, да, той тогава ми гостуваше, за да я представя книгата. И мисля, че зрителите, които освен че ще могат да видят сега два филма на екрана на БНТ. Точно така, БНТ 1 и БНТ 2, да обичаш на Инати, господине, за един ден ще излъчиш. Точно така, освен че ще могат да видят тези филми, аз бих предложил при подходящ слот и време да се програмират еднакво документалните филми. Ще се програмират, разбира се. А всеки може да прочете тази книга и да си доизгради своя портрет за режисьора. И последни думи, Рашко. Аз си мислил това, последното, което си казахме, все пак, ето Николай го няма, колко от българските кинорежисьори могат да се похвалят с... Айде, тук решихме, че са четири големи филма. Да не говорим за документалните му филми. Така че аз само мога да съм щастлив, че съм бил част малка от работата на този човек върху българското киноизкуство. И то върху четири от наистина най-добрите филми в българската киноистория. Което е без съмнение. Което е уникално. Поне тези документални, за които стана дума, и четирите игрални филма. Да. Аз съм бил само зрител при тяхната поява. Разбира се, с Николай като една професия и при това от едно поколение връстници съм имал и много други контакти, но към днешна дата с удоволствие би гледал отново тези филми, които БНТ ще покаже, а и други, които има къде и как да се видят. Не може портрета на един режисьор със все пак много активна кариера, и то в болезнени точки и периоди на киното ни, не може да се претупа така леко. Винаги има повече от предполагаемите дълбочини и всеки би могъл да ги прочета наново. Благодаря много за гостуването. Бог да прости, Николай. Бог да прости. Отиваме при Татяна Кисьова, която е в драматичния театър. Здравей, Татяна. Здравейте и от нас. Както ви харесва, от Уилям Шекспир по превод на Валери Петров поставя на Варненска сцена. Премиерите са вчера и днес. За мен е удоволствие да ви представя режисьорът Габор Томпа, който е и председател на Съюза на театрите в Европа, и да благодаря на режисьора Денислав Янев, който реши да ми помогне с превода при разговора днес. Господин Томпа, как решихте да поставите на Варненска сцена? Това е един разговор, който върви от две години с Даниела Димова. През драматурга Аглика Отеан. Тя ме контактира и изрази желанието да работим заедно, Даниела. Аз никога не съм поставял досега в България, но съм гледал много представления, особено от театрална работилница Сфумато, с които сме големи приятели, с Иван Добчев и Маргарита Младенова, директорите на Сфумато, които са единствения театър в България, член на Съюза на театрите в Европа. Имах желание да дойда и да работя тук, защото имам любопитство към нови култури. Знаех
Знаех също работата на Александър Морфов в това, през това, което направи в Румъния. Христо Ботев, Йордан Радичков. Така, знам за Йордан Радичков, за Христо Ботев. So I was curious because it's actually the 27th country I'm working. И любопитното е, че това е 27-та държава, в която работя. And for me it's always a challenge to meet new cultures. И за мен е винаги едно предизвикателство да се срещна с нови култури. And as I came to Varna for the first time 2 years ago, it really looked very familiar to me. А пък като дойдох във Варна преди 2 години, всъщност ми се стори доста познато. And I'm fascinated also because I know that in Bulgaria there are so many old cities. И бях така впечатлен от това, че в България има много стари градове. Like Трагедия или комедия е постановката? Is the performance a tragedy or a comedy? Well, in Shakespeare you can never separate so clearly these genders. В Шекспир трудно може да разделиш така по жанрове. And it's always good to have the mix of it. И винаги е хубаво съчетанието между двата. Because it speaks about the magic of theater. Защото говорим за магията на театъра. This is the play where the famous all the world's a stage is said. Това е пиесата с знаменитата реплика, че целият свят е една сцена. Also the magic of love. И също така присъства и чудото на любовта. So the theater has this magic to make us experience simultaneously opposite sentiments, tragism, dramatism. А театъра владее тази магия да предизвиква в нас тези смесени чувства на трагедия, на комедия, на нелепост. We live in a tragic world. Ние живеем в един трагически свят. Full of conflicts and wars and manipulation. Изпълнен с войни, конфликти и манипулация. Brainwashing and other things. Промиване на мозъци и много други неща. But theater needs to hold the mirror and to give some hope. Но театъра трябва да задава едно огледало и също така да дава и някаква надежда. So on the absurdity of life, we cannot only cry, we have to laugh sometimes because humor preserves our hope to go on. Спрямо абсурдите на света, ние не можем винаги да се разочароваме, да плачем. Трябва от време на време да можем и да се посмеем. Господин Томпо, благодаря ви за това гостуване. Пожелаваме успех до вечера на премиерата и каним варненската публика, 27-ма държава в творческата биография на режисьора Габор Томпа, а режисьора Денислав Янев, аз кани в Линия култура и в Култура БГ. Винаги е добре дошъл. Благодаря му за превода. Димитър Стоянович, към теб. Благодаря ти, Тетяна. Поздрави на вашата група. Аз оставам тук в прекрасната компания на Любен Домозецки, който сега ще блесне в безспорните си качества като куратор в една изключително сложна тема и доста всеобхватна. Тя се нарича Европа в България. Това е изложба в Софийската градска художествена галерия и проследява отраженията на европейските художествени течения върху българското следосвобожденско изкуство. Добре дошъл. Добре заварил. Благодаря много за поканата. За нас е истинско удоволствие, когато ни гостувате, господин Домозецки, независимо дали като автор, художник или както е в случая като куратор. Задачата, която сте си поставили вие и представляваната в случай от вас институция, е изключително амбициозна. Действително един много мащабен проект, който обединява изключително много автори, творби, посоки. Тази идея се появи преди няколко години, идея за изложба, която да обедини различните направления и тяхното проявление в българското изкуство от освобождението до средата на 20 век. Това е горе-долу времевата рамка. Идеята претърпя много трансформации в времето. Имаше така ориентации в по-скоро модернистична линия или пък не чак толкова. Да. Но все пак това е крайният проект, който сега тази вечер може посетителите в СГХГ да разгледат. Отраженията на европейските художествени направления върху българското изкуство. Какви са механизмите, как проникват, как се случва това отразяване?
Много беше интересно. Имаше поредица от въпроси, които си задавах постоянно по време на проучването и работата на този проект. Към кои направления нашите автори имат интерес и се ориентират? Какво в тях ги привлича? Към кои направления публиката в България, която оценява това изкуство, как ги възприема тези направления, как ги оценява? Това бяха едни постоянни въпроси, които си поставях, докато работех по този проект. Трябва да отбележа, че тази тема в изкуствоведската литература е разглеждана по един или друг начин в различни формулировки, но за мен беше важно тези имена, тези автори, тези посоки да бъдат обединени в един художествен, в един изложбен проект и се надявам, че действително се справихме с тази много мащабна задача. Тук трябва да отбележа, че аз не съм сам в този проект. Разбира се, с мен през цялото време работи нашата млада колега Анна Топалова, която е асистент-куратор в този проект. Огромна е дейността на реставраторите, които също помогнаха за това произведенията да бъдат в този прекрасен експозиционен вид, да блеснат. Да. Разбира се, целият екип на СГХГ, начело с директора госпожа Аделина Филева, помагаше във всеки един момент на трудност, а такива имаше немалко, защото организирането на толкова мащабна изложба е един действително дълъг и труден понякога процес, но пък при всички случаи много интересен и приятен. Също така трябва да отбележа, че за този проект поканихме научен консултант Татяна Димитрова, изтъкнат изкуствовед, който се е занимавал именно с периода 20-30 години на миналия век. И нейната роля беше от голямо значение за проучването, за селектирането на конкретните произведения, за селектирането на конкретните теми и направления, на какво да се обърне повече внимание, кое заслужава по-сериозно представяне. Трябва да призная, че действително изложбата включва знакови за българското изкуство имена и произведения. И няма как. Много от тях са добре познати, но в същото време излязоха и съвършенно непознати автори, съвършенно непознати произведения, което, разбира се, от кураторска изкуствоведска гледна точка бих казал, че е най-приятният момент в... Аз нямам търпение да дойде, разбирате ли? То е ясно, че Милев ще го има, защото гледам и Танев и кой ли още не. Разбира се, за мен това беше най-важното, да се обединят в един изложбен проект. И Танев, и Милев, и Никола Петров, и Гошка Дацов, и Сирак Скитник, и Гео Милев, и Кирил Цонев. Това са все най-бляскави имена. Сигурно и Борис Георгиев е влязал. Борис Георгиев, разбира се. Така че не, да, нямам идея. Аз нямам търпение. Колко днес е откриването? Днес откриването е от 6 часа. Само трябва да отбележа също така и заслугата на дизайнера Светла Христова, Светла Георгиева, извинявам се, която помогна за това залата да бъде в така един особено интересен вид. И разбира се, отправям покана към зрителите, към вас. Заповядайте тази вечер от 6. Аз съм там жив или мъртъв, просто защото това е събитие, което ми е... То е изключително интересно за всеки, който обича изобразителното изкуство, да види любими и непознати художници в такъв контекст. Огромна, огромна работа. Подготвяме и издание, което... Сигурен съм, че каталог подготвяте. Да, ще се осъществи малко по-нататък и допълнително ще бъде представено. А отделно, надявам се да имаме възможността този проект да излезе от СГХГ. Да. Предвидили сме различни събития, които да превърнат галерията в място за срещи и за дискусии. Например, лекции или кураторски турове, които да задълбочат познанията и проучванията и да разкажат малко повече за едно или друго произведение, един или друг автор, едно или друго явление. Поздравление днес в 6 откриване на тази наистина изглеждащо впечатляваща изложба. На добър час. Благодаря много. Благодаря.
За мен е удоволствие. Продължаваме с Александра Гюзелева, която е в друга галерия, небезизвестна Двореца. Привет, Дими. Тук снощи беше открита голяма изложба на Калин Сарапионов. Нейн куратор е Ярослава Бубнова, озаглавена изложбата Пред очите ни и има ретроспективен характер. Тук в залата, в която се намираме, можем да видим, а и да чуем съпътстващия звук към видеоинсталацията Десертът с черешката на тортата. Ще си говорим, разбира се, и за нея. Но първо, честита изложба, много днес отворена за посетители в двор. Първо един цялостен поглед, тъй като има ретроспективен характер тази изложба, за подбора на видеоинсталациите и за това какво е характерно за художника Калин Сарапионов. Първо, това, от което започнахте, е един от най-важните елементи в тази изложба. Това, че ние се намираме вътре в произведението, в тази видеоинсталация Десертът. Едната от идеите, освен да се представят произведенията на Калин, да се създаде това усещане за инсталационните възможности на видео, т.е. ти направо влизаш. И ето ние тук направо с тези хора си живеем заедно и практически почти може да ги пипнем и да говорим с тях. От три страни около нас и много отблизо. Много отблизо, заснето и понякога в много ядър план. Понякога става направо пъзъл, трябва да отгаднеш кой е, да разбереш за какво става въпрос. Идеята на тази работа е прибедно лесна. Хората се събират да ядат разкошни десерти, но всъщност като разглеждаш тези портрети, движещи се, ти разбираш, че тук става дума за невероятно количество психологически характеристики и общностни характеристики също. А като цяло изложбата е замислена да се представи пътят на Калин Сарапионов, който в известен смисъл е пътят на развитието на българското видеоизкуство, започвайки, да кажем, от така по-традиционни фронтални портрети, по-статични неща, винаги при Калин с чувство за хумор и с една перфектност в изпълнението. И постепенно, отдалечавайки се от традицията на класическото изкуство, Калин е получил образование като живописец, все повече и повече използвайки възможностите на движеща се медия и създавайки интрига за зрителя, не толкова колкото в киното или да кажем в телевизията, имам предвид наративна телевизия, колкото от момента, в който ти пребиваваш пред произведенията. Ето това, което ние правим тук. Калин, кога решихте да се отдадете, да се занимавате с видеоизкуство? Тук е изложена и първата ви работа от 97-ма година, снимана именно тук. Разкажете. Да, първата работа, която направих, това беше през 1997 година, вече далечната. Това беше времето на VHS касетките. VHS, да. И помня, че тогава бях на една резиденция в Швейцария, дългосрочно, след което се върнах, там имах възможност много, да гледам много изложби, много музеи. И това някакси като че ми повлия и въобще работата беше свързана с една институционална критика, нали, музея причина за среща и запознанство се казва. Тя е заснета тук в пространството на Двореца. Където е изложена също. Така, това беше първото видео, което дори даже не съм го и заснел аз. Аз измислих идеята и помолих един мой приятел, той, за съжаление, отдавна го няма, Ангел Цветанов, и той ми помогна с реализацията и после монтирахме професионално в едно студио, което се занимаваше тогава основно с реклама. Така започна всичко и след това цялото нещо да ни премина в така моя собствен интерес към технологията, към работата с тези различни устройства, тулове, монтаж, снимане. Аз съм с класическо художествено образование, но след като съм приключил образованието си в академията, някакси не ми беше интересно вече да се занимавам за живопис и всъщност резултата на тези 20 няколко години е... Да. Ако искате нещо да допълните, но аз искам да питам Калин за трилогията, тъй като тук десертът, черешката на тортата, това е третата част от трилогията. Две думи за останалите.
Първата част от трилогията започна през 1998 година. Тя се казва Топлата супа и моята домашна общност и беше свързана с представяне на за първи път по такъв мащабен начин на българско съвременно изкуство в Мюнхен. Изложбата България авангард. Тогава аз поканих всички участници плюс куратора да споделим порция топла супа, която беше метафора на времето, в което живеехме. 1997-1998 година бяха едни от най-тежките години в България, политически и икономически. Така се поставяйки професионалните качества на участниците в техния ежедневен живот. Иронично, разбира се. Втората част беше 2006 година, която се казваше Основното ястие. Тя беше свързана с един период от 10-годишен опит на Института за съвременно изкуство, на който аз съм член, и тогава някакси така отварянето на сцената, което се появи след трите важни балкански изложби през 2002 и 2003 година, в което, нали, аз имам една така, тя не е моя ден, но човек, за да работи добре, трябва да се храни добре. И съответно иронията с захапването на кокала, нали, в случая, което, нали, така вървеше като някаква тънка линия, аз реших да го направя в такъв тип ритуал, един вид, нали, в който, нали, поканих моите колеги да изядат този джулан. И това е десерта, разбира се, третата част. Тя никога не е започнала като трилогия, но тя се разви като трилогия, защото в момента с натрупванията някакси ти идват винаги нови идеи, които... Общността в средата, общуването, какви други теми могат да бъдат видени тук? Освен общността, средата, нейното разбиране за себе си, една от важните теми е градът. Защото, разбира се, видеото е изкуството на светлината. Градът в момента все повече и повече се насища със светлина. Ние свикваме с нея, но винаги все още има този момент, ах, нали, не знам, коледните елхи или някаква супер красива реклама. Калин много умело използва тези светлинни сигнали на града, превръщайки ги в съвсем друго нещо, в някакво послание за технология, вечността, временността на нещата. Не случайно в едната от работите лунното затъмнение се съпоставя с тази, т.е. нещо вечно, каквото е луната, се съпоставя с нещо много временно, но временното побеждава в един момент. Отново някаква метафора, такава бих казала, не е изключително позитивна за обществото, в което ние живеем. И още една тема, разбира се, това е това бъдеще, това непрекъснато мъката на всички нас какво ще се случи. И колкото ни се иска да се случи нещо по-добро, ние даже понякога не може да обясним какво ни се иска. И една от работите му, In Addiction, направена в Дъблин, тя е свързана точно с това. Хората на улицата се опитват да формулират на какво те се надяват в живота. И се оказва, че ние сме неподготвени да отговаряме на този въпрос като цяло, защото говорим с абсолютни клишета. Мисля, че тези три елемента всъщност съставят изложбата, и това, което е интересно, такъв мащаб изложба видеоизкуство в Двореца, в Националната галерия, се прави за първи път. И това също е предизвикателството, което поставихме пред себе си, да променим малко представата какво може в класическите зали, какво изкуство може да присъства. Вървим към финал на този разговор с две изречения. Последната, т.е. най-новата ви работа, представена тук, Юст Лозън. Да. Тя не е най-новата, но тя е от миналата година. Тя е тук инсталирана по особено така специфичен начин, съобразени изцяло с пространството. Изградихме една стена, която прегражда един служебен вход, и върху тази стена всъщност върви тази прожекция. Тя е съставена от едни такива, просто казано, телчета, с които се привързват кабелите, когато ние си купим някое устройство. Диск, телефон, компютър, всички захранващи кабели са привързани с едни телчета. Аз по някакъв странен начин тези телчета ги събирам от самото начало, когато съм започнал да си купувам техника. И до момента сигурно имам над 300 такива, което означава, че аз съм похарчил пари за тези неща, без да го осъзнавам. Това е паметта на начина, по който ние живеем. Технологиите ни принуждават ние да потребяваме. Практически тя работа също е критична, общо взето, в посока на това как се живее в днешно време. Добре, много ви благодаря. Да поканим зрителите от днес до 15 декември. Ще продължи изложбата, да се потопят тук в залите в Двореца.
и видеоинсталациите на Калин Сарапионов, изложбата пред очите ни. Благодаря много. Дими, към теб. Шани, ние продължаваме нашата, как да кажа, изложбена поредица в предаването ни. Възкресение се нарича изложбата на Валентин Бакърджиев в музей Борис Христов. Тя се откри преди броени дни. Добре дошъл. Благодаря, Дими. За пореден път ни изненадвате, господин Бакърджиев, с вашите появи на българска сцена от тая мрачна чужбина, дето я обитавате. Но тук предишните ви проекти, които бяха изключително авторски, необичайни много за нашата среда в изобразителното изкуство, дали ще дълбокото синьо, да не изброяваме сега всичките ви проекти, които представихте. Сега нещо съвсем ново. Възкресение, защото това е наистина възкресение. Разкажете за тая моя любима принципно техника. Те колкото са нови нещата, толкова всъщност са съвсем стари. Всъщност тук използвам традиционна холандска керамика, която е известна и продължава да се произвежда от 17 век. И идеята беше да сложим нещо съвсем старо, най-стария занаят, примерно, с съвсем съвременен занаят. Т.е. аз смесих традиционна холандска керамика с съвременна българска керамика. Да. И направих едни от парченцата, от дефектните парчета, изчупени съдове. Направих едни нови хоризонти, за да покажа, че и от счупените неща може да направим нещо, което да ни зарадва и да видим едно друго и по-добро бъдеще в ситуацията. Де да ставаше така и с човешките сърца, ама няма да влизам в тази тема, че ще го закъсам и двамата с вас. Но наистина счупеното, което възкръсва за нов живот, това е една всъщност изключително дълбока философска концепция въобще за смисъл на живота, извън моите... Да, в проекта аз се опитвам да покажа не буквалните парчета като парчета, макар че самата изложба е от тях направена, но може да са случки, може да са ситуации, може да са много различни счупени неща, които ако се преосмислят и съберат отново на едни нови основи, могат да се направят едни общи неща, които да са една съвместност за едно по-добро бъдеще. И мисля, че много държави, политици, ситуации биха се замислили, би било много полезно хората да почнат да мислят някакъв по-съвместен начин. Като почна да ходят и на изложби, може би ще почнат и да се замислят, ама мисля, че ще има да почакаме в тази посока. Какво за вас беше откритие в цялостния процес, в чисто концептуалното представяне на тези отломъци, които заживяват втория си живот? За мен беше интересно. За първи път аз работя с керамика и да използвам случая да благодаря на Ателие Арте, на Иван, на Съпчев и на Стойко Ангелов, които много ми помогнаха в правенето на проекта. Да са живи и здрави. Аз композирах всичко, но те работеха с глазурите, те изпекоха нещата и всички детайли, които бяха към тях. Тук интересното е, както казах, занаятите са нещо прекрасно, но е хубаво да ги вдигнем на малко по-високо ниво за изкуство. И с тези творби, които създадох, интересното е, че в буквалния случай от счупена ваза или чаша, понеже самите картини представляват едни пейзажи, т.е. отварям едни пространства. Значи от счупен предмет аз отварям пространство пред зрителя, което е част от концепта също. И то много интересно. Тук в нещата, които гледахме, които пратихме, има ваша вътрешна страст и мозайката като нали, форма на изразяване. Тук има също едно намигане. Има, аз виждам някакви византийски препратки дори, ама това може би, защото не съм добре. Да, мозайката, аз много уважавам самите трептения, вибрации от... Вече цветовете се смесват визуално, когато са един до друг. Няма нужда всичко да е меко и постепенно. Много е хубаво това в фрагментите, които се получават от тези остри парчета, които дават едно хем, как да кажа, фрагментарно, но в същото време едно много цялостно представяне на картинката. Да, и още повече, че наистина човекът се загледа, това е такъв полет на фантазията. В толкова различни места можеш да го приемеш като карта, можеш да го приемеш като разказ, можеш да го приемеш като пейзаж. Нали, има варианти, в които човек може да си измечтае, че наистина счупеното започва да живее на ново собствен живот, който ще надживее
Да, за, да. Началото на проблема, което е самото счупване, то всъщност е началото на нещо ново и може би още по-хубаво. Това е, нали, което пък един добронамерен зрител би видял за себе си. Добре, от тук нататък, първо до кога ще е изложбата, да кажем? Изложбата заповядате до 31 октомври в Националния музей Борис Христов. Ами ето, не остава много време, не така остава че... много, заповядайте. Да бързат, да видят, изглежда изключително интересно. Накъде от тук нататък ще ви отведат вашите търсени, защото аз вече не знам какво да очаквам от вас. Не, наистина. Предстоят много интересни неща. Идва голям проект, който се казва «Едно небе». В него, само ще кажа съвсем кратко, за да не издавам големите тайни. Значи ще представя света, ще напомня на всички, че небето е общо. Няма граници, всички сме под едно небе, всички сме заедно в същия въздух. Така че трябва да се замислим по друг начин. Много благодаря, очакваме с интерес, имате пълната ни подкрепа и ви очакваме във всеки един момент, когато пожелаете да разкажете вече и повече за този проект One Sky. Благодаря на добър част на изложбата. Благодаря. А така, сега предстои да ви разкажем за филма «Заведи ме вкъщи», но при това вижте трейлера на самия филм. Дами и господа, посрещнете водещия Злати. Добър вечер на Бъди вечер. Няма да гледате шоуто. Рейтинга на шоуто е потрясаващ, така че ако се наложи цяла детска градина, ще водиш. Ясна ли съм? Тази година, за да отпразнувам Коледа, ще взема един от вас вкъщи. Това е много хитра кампания. Един сирак за Коледа. Айде тук и започна всичко. Много си усмихнат. Бях щастлив. А сега си звезда. Бъде, Злати, те ти не са хубаво. Лъскава е само пред. Шоу. Ти си лъжец! Измамник! Ян, весела Коледа! Весела Коледа! Весела Коледа! Беше като истинско. Ян, можеш ли да ми простиш? Рейтинг. Сърдиш ли се на родителите си? Как да им се сърдя, като не ги познавам? В неравностойно положение. Точно така. С тебе си изкарва една страхотна Коледа. Така, видяхте трейлера на филма «Заведи ме вкъщи», който е част от течащия вече любим фестивал Синелибри. Мартин Геновски тук при нас, заедно с Михаил Вешим. Добре дошли. Добре заварили. Добре заварили. Какъв необичаен на пръв поглед тандем? Ами много необичаен, да. Аз не го познавах Марти преди да... Той ме намери. Беше прочел книжката ми, която излезе преди 10 години. Да? Тя не е нова, да каже човек. Да. И той проект е от доста време. Защото знае се, че то не става веднага, като реши човек нещо. Ако въобще дава... стане. Ако въобще стане. Да, да, да. Веднага е добре казано. И... така, години с него работихме по този вариант. Сега, тая книга е много необичайна за мен. Тя е малко, дето каза героя сега, че е в неравностойно положение. И тая книга, в сравнение с другите ми, е малко в неравностойно положение, защото за мен, нали така... където и да ми споменат името и се с уточнението писател хуморист с тиренце. Той е като Римски, да, да. Като Римски Корсаков, нали? Да. Да. А тук не съм хуморист в тая книга. Тя е по-различна и тя като че ли нямаше успех много сред читателите, обаче пък... Еми, него сте го излагали, така че вижте, пък и резултатите са на лице. Като филм да... обърна внимание. Хайде, разкажете сега, какво видяхте в тази очевидно нечетена книга. Както, много много красиво и много... Да, тук всички се хвалят в това студио. Той ми казва как никой не е прочел. Шполуде. Много добро начало. Така, наистина. Добре представи добре, книгата това е си. Човек така да се саморекламира. Просто право. Значи аз в това рядко издание, както стана ясно, открих и вие, като от съжаление, ще взема да направя един.
Да, да. Ами, стана ми много мъчно, защото всички казват, Михаил беше много популярен автор. Да. И аз търся книгите му и питам в книжарниците. Те казват, всичко е разпродадено, само една е останала. Ето, заведи ме вкъщи. И аз казвам, айде да дадем нов шанс на тази книга. Как да дадем нов шанс на тази книга? Ми да направим филм по нея. Какво ви привлече в историята извън етапа, разбира се? Веднага отговарям. Да. Изключителна човешка история. Изключителна актуалност. Мишо каза, че е писал преди 10 години. В книгата става въпрос много за фалшивия блясък. А вие знаете как последните години ние сме свидетели на засилване на фалшивия блясък, благодарение на тези онлайн идентичности, които група хора, не винаги талантливи или специални, успяват да изградят. Тоест тази книга сега е още по-актуална, отколкото когато е била издадена. И най-хубавото е, че всичко се разказва през призмата на едно дете. Много чист разказ е. И Мишо казва, че не е хуморист в тази книга. Ами да, но в работата по сценария намерихме толкова много хумор и всъщност филмът отговаря на 100% на моите търсения като режисьор и на това, което искам да дам на зрителите. Всъщност режисьор, който искате да разказва нормални истории. Да. Позабравен жанр в българското кино, да разкажеш нормална история. Точно така. И тя е, има своите тъжни моменти и има много смешни неща. Тоест, ние смесваме тъжно и смешно, както и в живота ние. Постоянно преминаваме през такива... Значи класическа мелодрама, да, можем да го определим жанрово или... Или интелигентна комедия. Интелигентна комедия. Съвременна комедия. Съвременните добри комедии не са просто смешки. Те имат своя коментар. Те имат своите емоционални моменти, в които както си се смял, изведнъж ти засяда бучка в гърлото, това клише. Е всяка хубава комедия. Точно, това е смисъла на жанра. И според мен това е достоинството на филма, че е разказана една човешка история по нормален начин, без така претенции да бъде някакъв изключителен киноразказ. Да, да, едно спокойствие, както се казвала, да не... Абсолютно. Няма да гори сухо дърво и сега, на трети план. Да видим зрителите. Да видим. Много ми е любопитно. Аз очаквам тая прожекция на Сине Либери, за да видя каква ще е реакцията в салона. Марти е виждал... Това е премиера, всъщност. Това е предпремиера. Ние правим на едно много специално събитие на Сине Либри. Между другото, аз съм много щастлив, че сме там, защото ние сме единствения български игрален филм, което за нас е голяма чест. Това е едно много специално предпремиерно събитие. Има много малко такива. Сега на 19-ти имаме в София, на 30-ти имаме в Бургас. Между другото, сега на 19-ти Алекс, детето в главната роля, за първи път ще види филма. Така че освен на Мишо реакциите, за мен са още по-любопитни реакциите на детето. Мен ми е много интересно и за детето да ми кажете някои думи. Детето, той е актьор. Актьорът Алекс. По кастинг всички знаем колко трудно се работи деца. Да. Трудно се работи с деца, факт е. Но по-скоро при мен трудността беше докато намеря правилните деца. Също. Повече от половин година с екипа търсихме своите деца. Минаха стотици. Ние сме един от малкото филми, в които дори вие децата... Вие сте побъркали всички амбициозни родители, нали знаете? Аз бях най-пазения човек, защото имах асистент режисьор, който общуваше само с родителите. Да, да, да. И нито един родител не стигна до мен. Защото майки готови на всичко. Не искаме да влизаме в тия работи. И е много интересно как сте намерили. Той е от... Вие сигурно и в страната сте търсили. Да, аз вярвах, че сме намерили детето. Имах две момчета фаворити, които бяха страхотни в един момент в процеса на работа. Проблемът е, че те и растат. Растат много бързо. Ако видите Алекс от кастинга, Алекс във филма и Алекс сега, просто няма нищо общо. Но когато бях убеден, че аз съм намерил правилното дете, се оказа, че не съм. И всичко започва от начало. Започнахме с екипа да търсим ново дете. Посетихме една актьорска школа. И там много бързо видях, че Алекс може да е точно детето, което на мен ми трябва, от общуването му с другите деца. След това мина само около 5-6 кръга,
като кастинг. Нищо работа. Само да. Пробни снимки със Сен Блатечки. Ние заснехме половината филм пробно. Вие сте като кръговете на Ада, Мартина, направо. Да, но много хубаво. Сега, другите актьори, те ги виждат и престрела нашите зрители. Това са обичани, популярни актьори. Асен Блатечки, Койна, Китодар виждам. Голяма група от така обичани звезди. Какво друго? Ами да кажем кога... Не, най-важното е да кажем, че все пак е продукция на БНТ. И да. Ще го видим на Коледа. Зрителите ще го видят, защото прекрасно. Е коледен филм все пак. Да, чудесно. Да. И, ще бъде и в кината от 22 ноември. В цялата прекрасно. Страна зрителите ще могат да го гледат. Да, значи ние сме филм за цялото семейство. Имаме деца, имаме най-обичаните български актьори. Аз съм споделял на Мишо, че моята мечта, като си говорим, че не е експериментален филм, а е човешки филм за цялото семейство, моята мечта е след 10 години БНТ, когато пак излъчи повторение на филма, дай Боже да се е получил достатъчно добре, хората да се връщат назад и да си казват, ей да, ей ще гледаме този коледния българския филм. Супер. На добър час от сърце желая ви всичко това да се случи, че и по пет да ви се случи. Сега го гледайте, уважаеми зрители на Синелибджо. 22-ри е премиера в кината, така че добър час. Благодарим. Така завършва днешното ни предаване. До утре. We'll be right back.